Здравейте, това е Пресечна точка. Предаването за геополитика, отбрана и сигурност на военния телевизионен канал. Руските атаки към градовете в Украйна не престават. Въоръжените сили на страната дават отпор, дори се справят доста добре. Днес започна някакъв опит за преговори, но въпреки това Харков е бил подложен на тежки бомбардировки. Някои медии съобщават за голям брой загинали цивилни граждани. Мой гост в предаването сега е доктор Светослав Живков, преподавател в Софийския университет Свети Климент Охридски. Останете с нас. Казвам добър вечер на доктор Светослав Живков. Добър вечер. Не мога да не започна с този въпрос, доктор Живков. Допускахте ли, предполагал ли сте въобще по някакъв начин, че през 21 век в Европа може да се случи такова нещо? Честно да се призная, чак такава ескалация на този конфликт не очаквах до тук да се стигне. Разбира се, аз нямам някакви, никога не съм имал някакви илюзии относно дипломацията на руския президент. В края на краищата, в някаква степен това, което виждаме сега, то не е нещо напълно ново. Не, тази военна агресия, която се случва, не започна от нищото. Конфликта, както знаем, е още от 2014 година там. Да. В някаква степен просто Путин премина едни граници, които наистина не очаквахме да премине. Защото да, окей, имаме сражения и преди в Донбаск, в Донецк и около Луганск, включително и съмнения за руско участие, но такава пълномащабна война, защото това си е наистина пълномащабна война, която се води от Украина, тя е фактически ударена от три страни, единствена от Запад няма как да е ударена, защото там съседки са западните демокрации. Такова нещо, честно си признава, наистина не очаквах. Да, вие започвате от 2014 година, но 2008 година също имаше едно такова нахлуване в Грузия. Да, разбира се, тук веднага се казва с Южна Осетия, с Абхазия също така, в някаква степен наподобява, но някак си наистина не беше толкова пълномащабна там операцията. Да, руските войски стигнаха близо до Тбилиси тогава. На 50 км преди града. Да, общо взето все пак и Грузия, може би по-малка държава, а може би наистина и понеже все пак е по-далечена някак си близо в Европа, до Европа, но не съвсем по-страни, така да се каже. Иначе паралел е много удачен, който се прави между другото, защото в края на краищата Русия, преди да признае Донецк и Луганск, тя всъщност признае и Абхазия като държава. Но такава, наистина такава масирана инвазия, мисля, че дори и с Грузия не може да се постави. Сега, ако се върнем малко, само няколко месеца по-назад, примерно в декември месец миналата година, тогава все още всички дипломатически представители на Русия твърдяха, че нямат никакво намерение да нахлуват в Украйна. Те това го твърдяха между другото и до края, до самото нахлуване. Но от тогава това прехвърляне на войски, което започнаха от изток на запад. Част от тези войски всъщност бяха пропътували около 10 000 км, за да се разположат в така наречения руски западен военен окръг. Това само по себе си не беше ли достатъчно да се възприеме като знак за намерения, отиващи отвъд ученията? Ами, как да ви кажа, в края на краищата той и американският президент поне две седмици преди конфликта така не точно даже прогнозира, предупреди, че Русия се готви да настъпи. Сега, дали ще прогнозираш тази военна инвазия едно, дали имаш ресурса да я спреш съвсем друго? Сега, ние разбира сме, нямаме пълния достъп до информацията, които са имали разузнавателните служби на западните страни. Да. Възможно е наистина да са знаели още в края на декември, че се готви такава акция. Възможно е, разбира се, и Путин първоначално да не е имал такава идея и да е смятал, че наистина Украйна ще клекне буквално и това в последствие, така да се каже, да е минал към този вариант с военната агресия, но
Дори да приемем, пак казвам, дори да приемем, че Запада е очаквал така, западните служби и дипломати са знаели поне с висока степен на възможност, че Русия ще удари Украина, тук идваме пак на въпроса, можеше ли това да бъде избегнато. Да. Очевидно, страхът от световна война, и която всъщност тук по-скоро светът от ядрена война, да, надделява над, как да кажа, над стремежа да се спаси Украина от руска агресия, от руска инвазия, и това трябва да си го кажем много ясно. Добре, в вчерашния ден така Путин заговори за така готовност да бъдат активирани. Те всъщност и са били активирани, някои от така част от ядрения потенциал на Руската федерация. В тази ситуация, при която той очевидно не получава това развитие в Украина, което е очаквал, това по-скоро израз на заплаха ли трябва да се възприеме, или така израз на безизходица, на безизходица у самия Путин? Вижте, безспорно Путин очакваше някаква едва ли не разходка в Украина, нещо, което не се случи. Това има го този момент, между другото, когато в подобни диктатури така източникът на пропаганда, в случая Кремъл, започва да си вярва, така да се каже, на това, което излъчва като пропаганда. Сега, дали е момент на сплашване? Това става дума наистина за един непредвидим, и това е най-сериозният проблем тук, за един непредвидим политик, който за съжаление разполага и с копчето за ядрено оръжие. Да. Дали просто заплашва, дали това наистина не е част от така от опитите да постави Украина и западните дипломации в така някакво положение безисходно, или не дай си Боже има намерение наистина да посегне към атома, аз като граждан и като човек, разбира се, силно се надявам да не е второто, но веднага трябва да кажем, че западните държави трябва да имат предвид всякакви възможности, включително и най-нежелателната и най-драматичната и трагична. До този момент се смяташе, че най-драматичната и трагична възможност е тази, която се случва от четвъртък насам. Сега от тук нататък вече, коя би могла да бъде следващата драматична и трагична ситуация, е малко трудно да. Трудно е да се предскаже. Разбира се, сега днес стартират и преговори в Беларус. Да, много те вече стартираха. Да, трудно е да се предскаже доколко Русия има наистина желание да преговаря за примирие, въобще да води разговор за примирие, или по-скоро е опит отново да се изнуди украинската страна да подпише буквално капитулация. Защото ние имахме още няколко случая подобни декларативни така заявления, че има готовност за преговори и същевременно увеличаване на военния натиск. И както знаем, и днес всъщност имаме бомбардировки над Харков. С поне по първоначална информация десетки цивилни жертви. Да. Как да ви кажа, ситуацията наистина е такава, че няма прецедент в последните десетилетия, и трудно може да кажем въобще на къде ще тръгнат нещата. Сега то е очевидно, че тези преговори, които се случват днес, какъвто и ход да придобият, каквото и да се случи на самите преговори, трудно можем да очакваме, че ще е нещо стабилно, нещо окончателно. Те пак нямат и такава претенция. Да, те нямат и такава цел. Но все пак възможно ли е някакъв приемлив вариант да се намери, чрез който да се излезе от военната ситуация? Тъй като от една страна Путин няма така сигнали от негова страна за отстъпване към момента. От друга страна обаче украинската армия, въобще като цяло украинското общество, се справят доста по-добре, отколкото дори голяма част от западните партньори очакваха. Вижте, за едно от сравнително трайно уреждане на конфликта, аз съм песимист, докато в Москва управлява този човек.
Разбира се, премирие би могло да се сключи. Украинската армия и така гражданските милици очевидно се борят храбро, но продължавам да си мисля, че те дълго не могат да, не могат да удържат. Все пак врагът е в пъти по-многоброен. Отчитам, разбира се, че руската армия е демотивирана. Той също очевидно си има доста проблеми. Да, да, тя очевидно, че не е на това ниво. Очевидно, че всичките тези информации за някакви много модерни оръжия от последните години, било то самолети, танкове или не знам още какво си, всичко това до голяма степен било чисто пропаганда, така, чиста пропаганда, но все пак въпросът е, разбира се, първо дали ще успеят да влезат в Киев. Ако влезат в Киев, какво ще стане с Зеленски? Зеленски има няколко варианта. Единият вариант е да се предаде, да се установи в Украина, в Киев, някакво проруско правителство, което дългосрочно няма да бъде в никакъв случай положителен изход. Тоест връщане на Украина във времената на, на Ющенко, да бъде, поставите на Янукович. Да, което, такова правителство категорично няма да бъде прието от самите украинци. Да, разбира се, би могло... И битката срещу него би ще продължи според мен. Да, би могло, разбира се, евентуално Зеленски да се така, да, буквално да се изнесе на Запад, било в ВОВ, било някъде извън страната като емигрантско правителство, но тогава пък фактически какво става със самата Украина. Пътища много, за съжаление, при тази интервенция, според мен е една от, така, една от целите, които Путин преследва, освен, разбира се, поставянето на буквално Куислингово правителство в, в Киев, е пълното откъсване на Украина от Черноморието. Нека да напомним, че освен Донецк и Луганск, цяла Южна Украина има силно проруски настроения, или поне имаше до тази инвазия в Запорожието, в Одеска област. Бих казал, че има такива, но не са чак толкова силни, самата руска пропаганда се опитваше. Да, разбира се, има го и този момент, и вероятно тази инвазия, която е руска, всъщност допълнително е подкопала тези настроения, да, тези сред украинските граждани. Трябва да кажем, че дори Путин да успее да си върне Украина, той наистина губи в международен план пълно доверие на всички останали страни. Да, съвсем очевидно е, че така надеждите, които той имаше за подкрепа, някаква подкрепа от страна на Китай, така не се оправдават до момента. Дори няколко китайски банки още вчера обявиха, че ще се съобразят и също ще прилагат санкциите спрямо тези руски банки, които попадат под изключването от SWIFT. Нека да кажем, че буквално след няколко часа в Нью-Йорк ще започне заседание, изварено заседание на Общото събрание на ООН. Именно по този въпрос, по този казус всъщност държавите, постоянни членки на Съвета на сигурност, нямат право да налагат вето, когато става дума за проблеми за мира в световен мащаб, и това даде възможност на, така, да се заобиколи Русия в Съвета за сигурност и да се свика събрание буквално за днешния ден. Много важно ще да видим как ще реагира като цяло света, включително и по-малките държави, чието глас по принцип не се чува. Западния свят е ясно как реагира. Да. Тук нямам, но все пак това ще има, разбира се, пряк ефект няма да има върху съвета. Общото събрание много няма как да наложи някаква военна интервенция или нещо подобно, но това ще едно решение срещу тази руска агресия ще бъде силен удар върху легитимността на руския президент, на руската власт и на въобще на цялата тази политика. Сега Володимир Зеленски заяви във връзка с формирането на украинската делегация за преговорите, за които вече споменахме, че основното искане от украинска страна ще бъде изтеглянето на руските войски от територията на страната. Без да се уточнява обаче, като става дума за изтегляне, има ли се предвид и Донбас, и Крим. Логично е обаче Зеленски да има това предвид, тъй като той винаги е говорил за международно признатите граници на Украина. Да, вижте, възможно е, но и възможно и друго. В крайна краща Зеленски е притиснат. Бойните действия се водят на него на територията на Украина и всъщност украински граждани загиват, както военни, така и цивилни. Възможно е Зеленски да е поставил това условие за... И не малко руски военнослужащи. Да, казвам го със съжаление, разбира се. Би могло да бъде това начин, чрез който Зеленски да има просто път за отстъпление, в смисъл така, поставяйки тези условия, да има все пак шансове за маневър. Аз не мисля, че ще се случи примирие, при което Русия напълно се съгласи да се изтегли, включително и от Донбас.
това би означавало признаване за пълна капитулация на Русия. И от тази гледна точка аз съм изобщо скептичен дали би могло да се постигне примирие в Гомел, освен на цената на страхотно големи отстъпки от страна на Украина и признаване на фактическо окупационно положение. Защото Русия поне в този момент, все пак, макар и трудно, руските войски напредват в Украина, мисля, че поне в този момент трудно Русия ще се съгласи на пълно изтегляне от Украина при това положение. Още повече това би било и за самия Путин страхотно унижение. Това често не бих чувал. Добре, доктор Живков, нека да направим съвсем кратко прекъсване. Веднага след него ще се върнем в студиото, за да продължим разговора с вас. Пресечна точка продължава. Продължаваме разговора в студиото с доктор Светослав Живков от Софийския университет Свети Климент Охридски. Доктор Живков, тъй като все пак става дума за някакъв опит за преговори към момента, макар че трудно можем да говорим за истински такъв опит при положение, че успоредно с него се случват и бомбардировки, казахме вече в Харков. Има обаче и заплахи към Киев, че тъй като, доколкото разбирам, командването от руска страна е призовало мирните граждани в Киев да напуснат града. Нека да се опитаме така ясно да формулираме, доколкото е възможно, разбира се, какви са картите, с които разполага едната и съответно другата страна. Русия, руската основна карта е все пак численото превъзходство. Както в човешки план, така и в гледна точка материални ресурси. Няма какво да се лъжи. Малко Украина, тя за България, българските мащаби не е малко, но все пак за руските мащаби. 600 квадратни километра и 45 милиона население. Разбира се, украинските карти са това, че съпротивата продължава страхотно дълго. Пак да се върнем, че Путин очакваше. Имате пред, че Киев е на 100 км от границата с Беларус, откъдето идва удара срещу него. Да. Те за 5 дни са буквално последните 72 часа стоят в предградията и няма никакво напредване в това отношение. Има една опорна точка, която казва, че... Чеченският батальон не може да свърши работа. Това беше другия момент, че нали, разни тук твърдения се пускат, че руските войски не искали да избиват цивилни и да няма големи щети в крайна краща. И към момента нещата въобще не изглеждат. Да, и какво правят чеченците там при това положение, тези главорези буквално, как башибозуците на Кадиров. Сега, украинските карти са, разбира се, подкрепата от западния свят, която колкото и да не е все пак, нали, в човешка сила като войски, все пак оръжие, храни, всички останали аспекти, дипломатическа налична, подкрепа, разбира се, икономическите санкции не работят за Русия. Виждаме днес как курса на рубата, какъв срив претърпя, борсата изобщо не отвори, така че очевидно дори след анексията на Крим чак такъв спад на рублата не е имал. Този спад е исторически. Значи след деноминацията на руската рубла през 1998 година, толкова ниски котировки не е имало. Значи наистина това е наистина исторически нисък курс за руската рубла. Борсите в Русия, нека да кажем, и това също се затвори. Изобщо не отвориха. Да кажем, че това се случва и в мирно време. Имаше такива така случаи, но въпросът е като отворят какво ще се случи. Сега проблемът е, че наистина Путин е непредвидим. Руската държава и руското общество не функционират като западните общества, където непременно социално-икономически натиск и тежки икономически ефекти да доведат до смяна на правителство, до смяна на политика най-малкото, защото това е всъщност най-важното в случая. Очевидно Путин се изнерви и това може да, разбира се, така, както да подобри ситуацията, така и да я влуши. Относно тези преговори, които сега стартират в Беларус, аз съм по-скоро скептик. Значи аз даже се, честно да ви кажа, се притеснявам. Аз затова, както виждате, съм доста внимателен. Не ги наричам преговори, а по-скоро опит за преговори. По-скоро си мисля, че това е опит отново на руската пропаганда да изкара нещата, че ето, вижте, ние им предложихме мир, пък те отказаха. Защото контекста, в който започват тези разговори, не предполага сключване на примирие в този момент, освен при безкрайно тежки условия за Украина. Безспорно има и моменти,
които в Кремъл няма как да са предвидили. Например, това, че Илон Мъск оказва много ценна помощ на Украина за запазване на интернет комуникациите. Да, затова, да. Примерно, че така наречените анонимни още в събота вечерта в специално видео обявиха кибервойна на Владимир Путин. За няколко часа тук е важно да отбележим, сайта на Кремъл блокира. Преди това блокираха сайта на Газпром, на Роснефт, след това, както вие казвате, на Кремъл. Тук е важно да отбележим, че в тяхното видео не се говореше нито за Русия, нито за руския народ. Говореше се конкретно за Владимир Путин. Да, да. И това е нормално. В края на кращата ние... От това има своите и дипломатически основания, има и своите чисто човешки основания. Ние не трябва да държим отговорни целия руски народ за това, което се случва в Украина. Още повече, че Русия не е представител на демокрация. Русия е на авторитарна диктатура и от тази гледна точка ние трудно може да правим заключения обикновения руснак доколко е съпричастен към тази военна интервенция. А и нека да не забравяме, че имаше нещо наистина също така неочаквано, антивоенни протести в Русия. Да, те не бяха големите градове в Русия. Те не бяха, разбира се, особено многобройни, но няма и как да са многобройни в този режим, в който битува Русия. Ами, по данни на водещи информационни медии, към 5500 са арестуваните от четвъртък. Да. Не само участвали в такива протести в Русия, Москва, Петербург и Екатеринбург. Споменават се няколко десетки руски градове и то не само в европейската част. Да. От гледна точка перспективите за този конфликт, аз мисля, че колкото по-дълго време Украина се съпротивлява и така нейните сили успяват така да удържат така натиска на агресора, толкова повече намалява шансовете на Путин да прокара това, което той беше планувал, независимо в каква посока. Дали в посока установяване на така клиент по правителство, било дали в посока на... Марионетно. Било в посока отцепване други територии от Украина на юг, примерно, или утвърждаване на Донбас, на Донецк и Луганск. Но наистина безкрайно тежко е на украинците в този момент. И аз мога да смея на твърда, че е цяло чудо, че до момента удържат този натиск. По изчисления на западни експерти, един ден от военните действия струва на Русия около 20 милиарда долара. В този смисъл, тъй като казахме вече за банкови санкции, за изключване от SWIFT, в този смисъл, въпреки така добрите финансови резерви, които страната има, тя също няма ли да бъде в съвсем близко време силно затруднена в финансово отношение, за да поддържа тези военни действия? Вижте, тя дори и валутните резерви, които ги има в момента, не може да се възползва от голяма част от тях, защото те също са... Те също са под санкции. Те също са под санкции. Наистина, но пак казвам тук, трябва да отчитаме, че начинът на функциониране на тази руска държава е друг. Ако беше западна държава, тя изобщо нямаше да започне тази интервенция. Държава, такава ситуация нямаше и, да, разбира се, но за съжаление, икономическата ситуация в Русия, тя чаче ще се влушава. Това е абсолютно 100%. Но дали това ще доведе до промяна в руската дипломация и в руската политика е много спорен въпрос. Да. Ако все пак санкциите имаха значителен ефект, този ефект щеше да се прояви много по-рано. Разбира се, друг въпрос е, че сега санкциите, които сега се налагат, наистина са несъизмерими с предишните. Само нека да отбележим, че тези санкции, които бяха наложени на Русия от 2014 година насам, така са оказали някакво въздействие върху на нейния брутен вътрешен продукт, но той се оценява на около 10%. Сегашните санкции, освен че са много по-сериозни, те имат и за цел в много по-кратък период от време да, така да си кажа, да дадат резултат. Да, аз тук съм напълно съгласен върху икономиката на Русия. Те ще нанесат да не е чак катастрофален ефект, но много сериозно негативен ефект, но пак идваме до въпроса доколко политиката на Путин ще зависи от всичко това нещо. Сега по отношение на Европейския съюз и на евентуално членство на Украина в него, тук последните часове Урсула фон дер Лайен и Володимир Зеленски заговориха на един глас. Става дума за някакви съкратени, евентуално варианти на процедура за включване на Украина в Европейския съюз или поне за някакъв специален статут. Mm-hmm.
очаквате? Как очаквате да се развие тая тема? Обвързвате ли я по някакъв начин с опита за преговори, които се провеждат днес? Ами би могло да се направи такава аналогия, т.е. асоциация, един вид Путин да се е почувствал застрашен от едно влизане на Украина в Европейския съюз и това да го принуди към смягчаване. Това е сигурно, нали, именно неговото желание да не я допусне там, предизвикаха събитията от 2014. Вижте, значи при действащите регулации в Европейския съюз трудно може Украина да влезе така в рамките на близкото бъдеще в Европейския съюз. Трудно, да, казвате, няма фактически такава процедура измислена. Друг е въпросът, че ние в момента буквално се пише история и това, че не съществуват такива процедури до ден днешен, не означава, че Европейския съвет не може така при тези форс-мажорни обстоятелства да измисли буквално някакви подобни процедури и да приеме Украина. Било с някакъв особен статут, който не съществува към момента. Тук се говори за нещо като почетно членство или тя и така или иначе асоцииран член. Нали? Ние имаме прецедент с друга държава, която има неуредени териториални въпроси. Кипър в края на краищата. Няма Украина да бъде първия случай, в който влиза с така проблеми с своите граници, ако щете. Просто наистина трябва да се види в следващите няколко дни как ще се развие военния конфликт и доколко Путин ще покаже някаква отзивчивост и някаква така реакция на всички тези мерки, които се взима срещу Русия в глобален план. Днес рано сутринта Володимир Зеленски е казал, че следващите 24 часа, т.е. от началото на днешния ден, следващите 24 часа са решаващи. Трудно е да предположим какво точно той има предвид и най-вече доколко темата за преговорите така се включва в това негово изказване. Ами да, трудно е да предвидим. Хубавото, че той не е там в края на краищата, да, че има свои представители. Много е важно наистина той да се запази и в чисто човешки план, физически, разбира се. Да се гарантира неговата сигурност. И като политически лидер, защото се оказа, че наистина до голяма степен Зеленски в момента, той много критики имаше към него, към неговата политическа дейност, но в края на краищата в някаква степен наистина в момента Зеленски олицетворява Украина. Заедно с брата Кличко. Да. Доктор Живко, благодаря ви, че бяхте гост тази вечер в студиото на Военния телевизионен канал. И аз благодаря и се надявам следващия път, когато дойда тук, надявам се, разбира се, да има следващия път, да е при доста по-приятни, не толкова трагични поводи. Със сигурност следващ път ще има. Аз ви благодаря и за това, че винаги, когато отправим покана към вас, вие я приемате. Сигурен съм, че така ще бъде и занапред. Със удоволствие. Хубав вечер ви желая. Уважаеми зрители, така приключва тази вечершното издание на предаването Пресечна точка. Пожелавам ви приятна вечер с програмата на Военния телевизионен канал.